Родила си. Значи никога повече не прави коремни преси. Има 3 упражнения, с които си върнах плоския корем и изкарах плочки. Само 3. Искаш ли да ги знаеш? Ти чули, повярва ли, че има магическо хапче или упражнение, което ще реши всичките ти проблеми? Ще направи корема ти плосък, ще ти помогне да разбереш печелившата комбинация за 6 от 49 и ще отслабнеш за 3 дни с 30 кг. Надявам се, че не. Нека сега поговорим по същество с информация базирана на науката за това как работи тялото ни след раждане, а и изобщо. Нека разгледаме няколко мита за коремните преси. Мит номер 1. Не бива да правиш коремни преси, ако си раждала. Това е вярно, до някъде. Но важи само за началото на тренировъчния период. Тоест, не искаме да таргетираме тези най-горните слоеве на коремната мускулатура първо, а тези под него, за да изградим една стабилна основа. Както започваме да строим една къща. Започваме от основите, а не полагаме първо покрив. Това не значи, че ако е минала една година от раждането, през която нищо не си правила, си готова за коремни преси задължително. Готова си тогава, когато дълбоките коремни мускули са се възстановили. Ако те не работят оптимално, е много вероятно да не успяваш да изпълняваш коремни преси с добра форма и години след раждането. Това от своя страна единствено значи, че просто няма да получиш ползите от това упражнение, което търсиш толкова много. Мит номер 2. Коремните преси увеличават вътрекоремното налягане. Да, това е вярно за всяко вдишване, за всеки планк, за повдигането на краката от лек. Ако не създаваш такова налягане, значи си умряла. Проблемът не е в създаването на налягането, а в нашето умение да се справяме с него. 90% от упражненията, които виждам да се пробутват на раждали жени, са толкова сложни, че при изпълнение почти всеки е без ясна представа за това какво означава управление на налягането и го изпълнява толкова зле, че рискува първо влошаване на диастазата си и второ влошаване на постуралните изменения, начина по който стоим, които са настъпили по време на бременността. Казвам ти го, защото аз дълго бях от тези жени. Мит номер 3. Коремните преси няма начин да ти помогнат да прибереш диастазата. Да, това е вярно. В началния етап, обаче. Докато още не работят дълбоките слоеве на коремната мускулатура. Щом подобриш силата там, може да прогресираш към коремни преси. При правилно изпълнение, когато контрахира правия коремен мускул, това са плочките, се стяга и двете половини се приближават една към друга. Това помага за намаляване на ширината на диастазата, което в крайна сметка целим. Ако искаш да чуеш още полезни съвети за възстановяването след раждане, последвай ме в YouTube и Instagram, където ще споделям само научно базирана информация за това как да изградиш тялото си по-здраво и по-силно от всякога и да не се налага никога повече да се страхуваш от едно или друго движение.